Най-хубавото беше 94-та на Фанс в Тондо. Ама ти в казармата ли беше това? Един месец, значи ако някой беше решил да напада България, влиза без, няма никой да гръмни пушка. Откъдето му кеф? Сутринта, дето вечерна, това сутрешна проверка не прави, няма. Всичко става, всеки така опъва. Да. Няма униформа, къси гащи това, но обед леко така нещо се хапва. И вече вечерно време няма. Пъкне някой старшина, как си момчето, добре, ще гледаме мача. Ще гледаме мача, да. Вечерта дежурния влиза в 5С, не 5С. Чакай, не, пак вика, трета. Не, ти, бата, да имаш една. Ма не, пак беше нещо като 5С. Така се каже в стаята за гледане. Телевизор с решетка. Аре, бе. Телевизор, голям. С решетка и катинар. Дежурният прото има ключ на катинара, да може да сменя каналите. А то изобили от канали. А то па изобили. Не, 4 канала. 120 души в такова помещение. Представи си. 120 души. Като на първи ред са старите, среден набор отгоре е леко така. И бастуните, каквото видят отзад, няма значение. Какво чуват там вече? И няма забравя първия матч с Нигерия, той беше през нощта в 1:30 нещо. Такова беше през нощта. И цялата войска стои, брат, коя бил май. Почнахме. Да. Ага. Рамун, 3-0, майко. А нашия да. Старшина Рота, той беше голям фен на футбол. И ние вече тъпо някаме разочароване. Той дойде в 5 часа сутринта. Не, в 5, в 4. Да, да, някаква жестока физ зарядка направо на разцепи, ти разбираш, защото той го яд. Той го яд, да. Той дойде и леко употребил. Ага. Жесток, не. И никакъв, ти ли ще карам цял стол, просто той бил, ма тя с нашото не бил. Ще на разцепят. Ние ще го дойде, господи, чу, с Гърция. Айде. Някой забравя, стои един капитан Русев, имаш един голям, пред дежурен по батальон. И стои ми гледа матча. Баме 0-0, 2-0, 3-0-4 и накрая вече от кеф. Стреляй, бе! Защото ни вече от кеф. И той мине кой? Що? Дон. Но вие не знаете кога ще срещате. Чувак. Но само ще кажа за матча с което приключвам за това стон. А що аз обичам много футбол, си говорим за това, ми е интересно. Защото ма напада пъти. Особено пък там, откъде си го гледал. Идва матча с Германия. 10 юли 1974 съм роден аз. 10 юли. 10 юли 1994 играем с Германия. Хепи бърдей. Ти разбираш за кост. Аз там на едни 20 години. Да. И веднага си теглих 3 дена от полагаемата. Отпускай към нея. Аз това навънка ще го гледам, просто не може. Викаш, ако паднаме тук, ще сметичите германци. Ма ти чуй госта. И за нас навънка имах един семейство, приятелство на нашите, които си държах там цилиндрик, там се живях при тях. Да. И сина им, той пък също служеше в казарма, само че той беше в кашемерата, аз горе в месец. И се срещаме. И се почна от сутринта да се пие. И вече към 2-3 викаме, дай искрен да пиеме, защото да видим кои са нашите, кои са вашите на вечерта. Идва матч. Вече сме се прибрали от тях четиримата. Чичо Марио, Леля Цеци, Жоро и аз гледам матч. Едно за германците, не аз си, нищо. Добре игра, добре игра. И Жоро вика, аз отивам, защото от него му свърши обската, прибира се и оставахме тримата. Чичо Марио, Леля Цеци и аз. И ни двама, Чичо Марио, стоим и тя казва, спокай! Сега ще викаш да дават зелените човеки, ще помогат нас, ще вкараме 2 гола. Нормално ли си къде отиваш? И знаеш, луп-луп. Ицата. Лечков. Пали, да. Не. То не знаеш да викаш и кой става. Това случва, да. Отварям прозореца и от тяхния прозореца виждаш поделението нашето горе. Абе, гледаме ни огънчета горе, нещо светят, викам, нещо става горе, какво става, не знам. Поделението. Да, да, да. Но викам, утре ще разбера, като се прибере. Слизаме долу в града, народ. Значи аз тогава за първи път видях България 1. Да. Не. И хора, България, юнаци, вика всичко, Добрич, пълен целият център. И на една лампа, един е сафанал, той мине, явно толкова му изи. Той вече, да. Всички като бъде, той вика, ракия, ракия. Той вика, ама няма, той няма, губиш. Чуй, на други ден съм, прибира се, прибира се в поделението и към пичове, какво голям матч, какво става? Към кой стана тук? Като се удари последния съди сигнал и всички постове, които са близ патрона на оръжение, кой колко има всичко? Раката, таката, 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 таката. Мазал. И за матча с Италия имаше заповед от щаба. Да. Каруга без патрони, без нищо. Да. Ако бяхме думнали италианците от на финал, според мен е... Това да. Щях ми да дигнем първа и втора ескадрила, преземем Истанбул. Аз няма. Смисъл. Тръгвайте! Няма ли? Вечерта. Истанбул напред. Отиваме преземем. За нищо. Носиш... Не, как за нищо били сме? Всички бяхме жалко свидетели на това, че света каза не. Обаче да. Киню. Да. Да. Шибания французин киню. Да, но той верно света го каза, да. Не, пич как. И само да завърша темата, да. Спорих с моя приятел, който те, да, фенове на Бразилия, на глупаци.
Изпълним финал. Бразил ще чака да му удара с десно. Викам, нормално ли сте? Ние ако бяхме, ние ги шайпи да ги укрепим бразилци с разлика. И аз мисля, че щехме стана. Първо, знаеш защо? Защото нямаше какво да губим. Да, сигнал, къде? Назад няма къде. Това вече минава. Да. А нашите играеха тогава, ти поне разбираш, нашите играеха най-съвременния футбол. Наистина е така. Наистина е така. И бяха. Тук имаше много вътре. Тук. Да, бяха много тичат, гонат, подават, търсат. Характери. Всичко правяха. Не, всичко правяха от спортна дисциплина, искам да кажа. Останалото спорт... вече това не мога да научи. Чакай, не забравяй, тренираш от деца, спортни училища, школи, глупости. Да. Добре, ти тренирал ли си футбол? Малко, играли си? Малко. Къде си играл? Локорусе. В Локорусе. Сега има ли Локорусе? Няма. Няма вече. Кой има? Дунав Русе. Дунав се остава, те и там завалите. Пак става пак спонсор за оттегли, пак общината. Бяха се окомушили нещо, но няма, завинах. А Локо после стана Аристон, нещо стана на този отбор, нещо стана. Аристон? Ами нещо там, да, някаква фирма ги взе и ги направи. То по-скоро да, нека. Неделна лига сигурно. Ами нещо такова. Аристон, а ти си играл в Локото? Да, и... Какво игра? Десен бек. Позиция? Десен бек. Десен бек. Почнах и после отидох централен. Значи си бил висок? Нема минаване, брат. Да? Нема. Няма го забравя на вратата данчето. Да не би. Още тогава научих да играем в линия, представяш си? Това коя година? Не си, не знам за коя стъпка. Играли сте холандски футбол? Да бе, това изкуственца, дърпаш линия да... Още тогава. Аз ги тренировки правим, аз според мен в момента не ги тренират така. Сигурно ли кашна ги? Ти сега гледаш ли футбол? Английски, да. На кой отбор си привърженик? Български. А български? На кой български? Леските. Как? И аз съм лескар, ама първо си ми е Ботев Враца, после си ми е Левски, а да, между другото... То не може да промениш сега среден. Днес са водили на чорбата, спечели купата на България. Така? Имахме представление, Тончето Мълчев, тази тъмна личност от Бургас. Той е долен чорбар. Да си чух. И вика, айде с мене, вика чорбата. По време на представлението му пуснаха съобщение, че чорбата и той цялото представление беше Свършено той каре. И отиваме в едно заведение, кое не, такова. Такова, те някъде отидат. Чака рака, какво да, няма да в Юхармода ли отидат? Отиваме цялата чорба там. И познай Тончо как го представи. Тебе, Геро, колега, между другото го велото е сино. Призер, и аз бе да гъвним. Айде бе! Поне един ще му откъсна гръкема. Айде бе! И те ме видяха, че не съм добре по принцип. О, да, и като ставете момчето, днеска не. И после няма забравя с Тошко Янчев, си говорихме. С Тошко Янчев, ако помниш, беше капитан на чорбата. Е, давай, естествено. Точно, защо не мога да бяга така, те момчета, бе, всичко е много футбол, тук няма и да могат. Няма и да могат. Още тогава. Тук, как ти де? Тук беше ми гост Христо Янев и си говорихме точно на тази тема. Ицо беше много добър футболист. Много се радвах, като играе за България и бях много щастен, като играше за ЦСКА, защото се ни нижеше в Левски, но това е друга тема. Между другото, сега сещам, като каза при малко 94-та, да, като каза 94-та и че ти този ден имаш рожден ден, в този ден на Ицо Стоичков. Щерката. Точно така. Значи. Той вика, ти видя ли кога да разправиш? Видя ли му прах с брата? Нали, два пъти? Да. Той седи тук. Да. Дъщерята има рожден ден. Точно. Ще вкарам. Да. И той в едно интервю казва, аз знам, че само минали над стената, е гол. И вика, като я видях, че мина над стената, вика, после гледали запис, че наистина, като префъркна, той се обърна с гръб, тръгна да бега. Да, и тръгва да се радваш. Той знае, върли стената. Голям. Ти представяш си, верно, за... А знаеш го случай, в капките на един от лайфовете спечелих един от лайфовете. Е, с... С Тодор Колев, мисля. Е, ма ти и Тодор Колев. Да. И нали тогава си... Нали, на коя даваш там 1000 лева? Каунство. И тогава събираха пари за паметник на Христо Стоичков, нали, за това. Така? Аз чух, че в смисъл, окей, да, много готин. Деца има много... Каунство, и това е кауза. Култура е, да. И реших да дам, ей, копеле, изядох на после. А, след предаването? Да, в смисъл, бе. И на другия ден стоим в младежкия дър, в там, ресторанта младежкия. С малин сме дават, извършим звъни телефон. И гледам, копеле, Майами. А, ти виждаш кола? И аз викам, ако Баджанка ли звъни, сигурно, защото Баджанка ми живее в Чикаго, сигурно, че викам, да ням, не ми се похвали. И аз викам, ало? Викам, да. Гиро, дири си, бе? Викам, да? Истата съм, истата! Викам, а какво е, бе? Стоичко, бе! Край, обре, ти се изправиш прав директно. Да. Без да седиш. Козируваш. Да, така. Браво, ти момче, благодаря ти много. Викам, а, да си жив и здрав. Викам, Ица, за тебе виня, forever. Край. Той човек, виж, по който си големите. Да.
намерил ми телефона, па тако, па е така. Да, да, и то, ще кажеш, че кой знае какво дарение. То хидал, обаче той разбира жеста. И край, това беше пак и не от най-хубавите. Абе, има хора с светини, които не трябва да пипат. Ама той бил така, бе. Добре бе, бил бе, няма светци. Но има едни хора, които са направили нещо много за България, да, и не ги пипаш. Просто да, ма ние не сме като сърбите. Не сме като другите нации. Вижи, ей го сега това е нашето момиче. Копре номинация за Оскар, ти разбираш за какво става просто. Те не могат да сванат точно за какво става просто. Това е истина. Те изобщо не могат да стоплят тя къде в момента се намират.